С 10 повече ще са наесен паралелките в Бургаска област. 13 са училищата, които ще предложат нови специалности. В айтоските учебни заведения ще бъдат изучавани графичен дизайн и компютърна графика. Обучение за графичен дизайнер ще предлагат и две училища в Бургас. В Созопол новата специалност е софтуерни и хардуерни науки, а в созополското село Росен ще учат за камериери. Сервитьори и бармани пък ще се подготвят в Царево. С диплома за брокер на недвижими имоти ще се здобиват завършилите новата специалност в Бургаската професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия. В професионалната гимназия по електротехника и електроника в Бургас ще подготвят техници по комуникационни системи, а в заточна форма за корабостроителен техник ще учат в професионалната гимназия по морско корабоплаване и риболов, също в морския град. Училището в Каблешково ще предложи професия работник в озеленяването. С тези промени се цели да бъде улеснен достъпът до образование, както и да се намали рискът от отпадане от образователната система.